Добър вечер, започва Алтернативата. Благодаря ви за доверието и подкрепата, която ни оказвате на Алтернативата БГ. Предаването се излъчва с помощта на вашите дарения. Гледате ни по ЕТВ, по ТВ Стара Загора, но може да ни слушате и по Дарик Радио. Излъчваме се наживо в YouTube и Facebook. Темите днес – трусовете в съдебната и политическата система и, разбира се, възможните изходи, ако има такива, от всички кризи. А на финала – къде изчезват мъртвите родилки? Започваме. Петък депутатите приеха на второ четене механизма за контрол на главния прокурор. Днес пък усъмнахме с новината, че Иван Гешев пита Конституционния съд дали може Висшия съдебен съвет с изтекал мандат да го отстрани. С искане за тълкуване той пита още дали може въобще Висш съдебен съвет да упражнява функциите си след изтичане на мандата, като и дали е допустимо да се формира нов съвет само с избраните от съдебната квота и председателите на върховните съдилища и главния прокурор. Освен това, знаете, имаме заявка за законодателна реформа в съдебната система, която се чува от народните представители. Имаме заявка дори от ДПС, които поискаха Велико народно събрание. За кризата на върха на съдебната система, за необходимостта от предстоящи промени, ще говорим с Здравка Калайджиева, адвокат, правозащитник, съдия в Европейския съд по правата на човека от 2008 до 2015 година. Здравей! Добър вечер. Здравейте. Нека да започнем първо с Иван Гешев и новината от днес. Това искане, това питане до Конституционния съд, какво променя? Знаем към момента, че във Висшия съдебен съвет има две искания за отстраняване на главния прокурор. Може ли това искане по някакъв начин да стопира процедурите, които вече са започнали? Това е преценка на Висшия съдебен съвет, такъв какъвто е в момента. Те биха могли да спрат производството, докато изчакат произнасянето на Конституционния съд, но самото висящо производство пред Конституционния съд съвсем не означава задължение да се спре, докато се произнесе Конституционния съд. От друга страна, самия Конституционен съд вече се произнесе по сходно питане във връзка с изтеклите мандати на инспектората към Висшия съдебен съвет, и мотивите към това решение според мен са напълно приложими и към самия Висш съдебен съвет, защото една институция в държавата не може да спре да функционира, защото друга институция не е извършила необходимото, за да бъде подновен състава на Висшия съдебен съвет, така както е предвидено в Конституцията. Така е и с гуверньора на Българската народна банка, с комисията за... Над 70 са органите, четох. Да, които действително, са без, много са да, органите. Без... Единственият орган, който продължи да функционира, това е Конституционния съд, защото в Конституционния съд липсват само двама членове и той може да взима своите решения и ги взима въпреки намаления си състав. Докато това не е вярно за Висшия съдебен съвет. Ако той започне да работи с състава избран сега от съдии и прокурори, това означава да работи с 14 члена, което няма да му позволи да взима всички решения, които е длъжен да взима по Конституция и по закона. Някои от тях изискват 17 гласа за взимане на решение. Те няма да ги имат. Добре, а всичко това как кореспондира с това, което приеха депутатите в петък? Хем механизма за контрол на главния прокурор, хем новия Висш съдебен съвет, хем тези 13 члена, с които вече може да бъде освобождаван главния прокурор. Въпросът ви е много уместен. Не е ясно как кореспондира, защото първо в закона за изменение и допълнение на наказателно-процесуалния кодекс и съответно на закона за съдебната власт се предвижда приемане на изцяло нов състав на Висшия съдебен съвет в срок от 3 месеца от влизане на закона в сила. Ако този закон бъде публикуван утре, Народното събрание би следвало да избере нов състав на Висшия съдебен съвет до 3 месеца, но ние не знаем дали до тогава ще имаме все още действащо Народно събрание. Може ли процедурата да е по-бърза или не? Тя отнема...
До 3 месеца може, разбира се, може. Стига Народното събрание да намери достатъчно воля да избере своите членове и съдиите и прокурорите да проведат своите общи събрания, за да изберат членове на Висшия съдебен съвет според измененията на закона, Обаче който пък беше ние приет имаме сега. започнали процедури, които са за отстраняване на главния прокурор във Висшия съдебен съвет. Висшия съдебен съвет може да продължи да разглежда процедура, която е започната от един състав в следващия си състав. Там няма ново разглеждане, защото състава на Висшия съдебен съвет се е сменил. Но след публикуването на закона с 13 гласа или с 17 може да бъде отстранен Иван Гешев? След публикуването на закона, С изрично с 13 13. гласа, там беше направен опит да се повлияе върху съдържанието на законопроекта, още в правна комисия, на второто четене на правна комисия, представител на ГЕРБ пожела това правило за 13 души за освобождаване на главния прокурор да е валидно и за председателите на върховните съдилища, какъвто не е проекта и какъвто не е замисъла на закона, защото съдиите и прокурорите имат различни функции и това е особено валидно за председателите на върховните съдилища и за главния прокурор. Те имат съвършено различни функции и не би трябвало да бъдат подложени, да бъдат в един и същи статус. Тоест, докато главния прокурор би следвало, както и цялата прокуратура, да представлява интересите на обществото, а не на властите, както често някой се бърка, този прокурор би следвало да отговаря пред обществото в много по-голяма степен, отколкото съдиите. Съдиите са независими за това, защото те трябва да могат да взимат решенията си без влиянието, било на общественото мнение, било на властите или на който и да било другиго. В момента Висшия съдебен съвет е така структуриран и изграден в логичния си състав, че половината от неговите членове се избират от политиците, от Народното събрание. Останалата половина се избират съответно от прокурори и от съдии. Но това означава, че в съдийската колегия, която избира съдиите, административните им ръководители и налага дисциплинарни наказания и така нататък, вместо да могат да се самоуправляват, така че да са независими, да не могат да бъдат натискани, изнудвани или по друг начин стимулирани да стигнат до определено решение, вместо това във Висшия съдебен съвет съдиите са представлявани само от 6 свои представители, избрани от съдии. Те не могат да имат мнозинство нито в съдийската колегия, нито в пленума, който се състои от съдийската колегия, от прокурорската колегия. Докато в прокуратурата, в прокурорската колегия е обратно. Там са избрани прокурори от самите прокурори, но политическата квота в прокурорската колегия е също от прокурори. Тези всичките прокурори в прокурорската колегия са бивши и бъдещи подчинени на главния прокурор. Независимо дали той се казва Иван Гешев, Никола Филчев или Сотир Цацаров. И това прави решенията на целия Висш съдебен съвет обречени да се подчинят на волята и предпочитанията на главния прокурор. От друга страна, да се съобразят с политическата воля на онези, които са избрали политическата квота във Висшия съдебен съвет. Това по никакъв начин не гарантира нито независимост на съда, съдилищата, нито свобода и честна лична воля на онези прокурори, които работят във Висшия съдебен съвет. Това опорочава целият смисъл на независимостта на съдебната власт като цяло. Ще ви питам да как трябва да се промени системата. Обаче, дайте вашата оценка на това, което става по върховете на съдебната власт в момента. Как го определяте? Всеки ден нещо различно. Какво се случи? Мария Габриел ли беше тази, която взрива ли беше? Мария Габриел ли беше тази, която каза, искаме да сменим главния прокурор и промени всичко? Какво стана? Вижте, много колеги и хора и коментатори казаха, че са много изненадани от това, което се случва.
Онези, които внимателно са наблюдавали процесите в съдебната система и по-специално в прокуратурата, можехме само да очакваме това да се случи. Защото нашата прокуратура е изградена по модел, който в известна степен следва модела на прокуратурата в Народна република България, където обаче системата е еднопартийна, прокуратурата следва партийната воля и служи за нейния железен юмрук, по думите на един прокурор, и същевременно се отчита пред Народното събрание, носи както дисциплинарна, така и партийна отговорност, и то много строго. Аз все пак по това време съм имала впечатление от прокуратурата. В момента ние имаме многопартийна система, т.е. ти не знаеш на кой господар служиш, от една страна. От друга страна, прокурорите не отговарят пред никого за нищо. И оказа се, че пък много лесно мога да бъде сменен прокурора, ако нали, съвсем има не желание. Беше лесно до сега, извинете. До сега не беше, ама вижте колко бързо стана. За седмица ами да, вече се вижда края на Иван Гешев. Тъпо сега, при смяната на политическата власт или поне при нейното разклащане или при оттегането на една партия от властта, защото ГЕРБ вече не е на власт, тъкмо сега се проявяват противоречията от една страна вътре в прокуратурата и от друга страна между партията ГЕРБ до сега управлявала и прокуратурата. Защото е много лесно една симбиоза, каквато наблюдавахме по-рано, да се превърне в вражда за запазване на позициите на всяка от враждуващите страни. Точно това наблюдаваме в момента. Някои от лидерите на партиите си пазят местата и много се страхуват да не би прокуратурата завземе да извади онези преписки, които отдавна висят, но никой не работи по тях. А пък прокуратурата в лицето на главния прокурор може би се притеснява, че тъкмо сега с въвеждането на механизма за разследване на главния прокурор може да се стигне до някаква отговорност. Но ние наблюдаваме това много отдавна. Ние наблюдаваме от времето на главния прокурор Татарчев, който ни каза, че над него е само небето, през периода на прокуратурата под ръководството на Никола Филчев и с изявлението на професор Велчев, който каза, че системата на прокуратурата е открита за злоупотреби. И така нататък до ден днешен ние виждаме от една страна симбиоза, която може да защити един и да нарочи друг, което не е функция и не би трябвало да бъде функцията на прокуратурата, ако тя защитава обществения интерес. Добре, обаче ние в момента се намираме в една голяма политическа криза. Не знаем този парламент колко време ще просъществува, ще съществува ли, ще има ли ротация, няма ли. Всички политици се канят да правят съдебни или някои ги наричат правни реформи. Чу се, ДПС искат Велико народно събрание, Христо Иванов конституционна реформа. Смятате ли, че е добре в този момент да се посяга към Конституцията? Смятате ли, че знаем какво искаме? И да, вашата визия, какво трябва да се промени? Вижте, ако има някакви промени сериозни в българската Конституция до сега, това е се в главата съдебна власт, която, по мое лично мнение, е дълбоко объркана, защото тя възлага на прокуратурата и на главния прокурор едни квази съдебни функции. До степен, че ние вече не знаем всъщност кой правораздава. И това е един от големия проблем, който всъщност не беше толкова породен от самата Конституция, колкото от няколко решения на Конституционния съд, според който прокуратурата има монопол върху обвинението. Тоест, ако прокуратурата каже, че нещо е престъпление, тя може да си направи, да си образува производството, да го гледа много дълго време или да го остави на трупчета, да го внесе в съда и всичко това да се точи с години, докато човека, който е обвинен, се окаже виновен или невинен
или докато прекратят производството, а прокуратурата може да прекратява и възобновява когато пожелае. От друга страна, те могат да не образуват производство срещу човек, за когото има достатъчно данни, че е извършил престъпление. По този начин достъпа на жертвите до съда, за да получат те правосъдие и да се знае, че престъпленията се преследват неотстъпно, зависи изцяло от прокуратурата. Каквото тя каже. Съдиите могат само да разгледат онова, което стигне до тяхната маса. Така че наказателното производство в момента е изцяло зависимо от волята на прокуратурата. Тяхното вътрешно убеждение, доколкото обаче съответства на реалността или е съответства на нечи интерес, е друг въпрос. Трябва ли да го пипаме сега в истеричната ситуация, в която се намираме? Защото дали пък няма да повредим повече конституцията? Необходимостта от смяна на законите и на конституцията включително е ясна на всички в юридическата общност от много отдавна. Това дали сега трябва да пипаме конституцията е вече, как да кажа, дъвка. Защото ние всички виждаме, че трябва да се промени, обаче не се разбираме как. А дали сега, то няма подходящ момент за смяна на Конституцията. Много дълго време ни се обясняваше, че за еди каква си смяна трябва Велико народно събрание, ама пък няма да го свикаме. Тоест няма кой да го приеме, това изменение сериозно. Иначе промените в законите са достъпни и могат в голяма степен да поправят нещата, за да тръгне правосъдието в своя нормален ход. Първо трябва да се изолира политическото влияние на Народното събрание. Това? Ние го изолираме години наред. Ние говорихме и с вас преди да започнем. Народното събрание не би следвало да избира, както се изрази един бивш министър на правосъдието, ние нямаме нужда от разбирачи, ще изберем хора от системата. Системата обаче се опорочи. И затова избирането на разбирачи в Висшия съдебен съвет е остро необходимо. Първо, за да има хора, които знаят нали, каква трябва да бъде системата. И сега, нали, това променяхме. Да са хора, които разбират. И винаги те се оказват по някакъв начин обвързани с политиците. Или ако не са обвързани, те всички казват, че не познават политиците, но ако не са обвързани, някак си се обвързва с годините. Вижте, никой не може да ме убеди, че не са обвързани. Специално за главния прокурор ние наблюдаваме постоянни срещи, да кажем, на Сотир Цацаров веднъж седмично с премиера. Чуваме, че Иван Гешев нарича Бойко Борисов шефе. Чуваме, че на Бойко Борисов му се казва ти си го избра. Тоест, че има връзка между изпълнителната власт и главния прокурор, няма никакъв спор. Но как да стане така, че да... Един от вариантите всъщност той е много близък до сегашното съдържание на Конституцията, която казва, че прокуратурата следва структурата на съдилищата. До 40 и някоя година прокурорите не са били в един най-централизирана система, а са били към съдилищата. Всеки техен акт подлежи на съдебен контрол, така че да се произнася орган, който не е подчинен на главния прокурор и не е подчинен на народните представители. Това е единствено съда. Единствено съда е този, който трябва да правораздава, само че делата, наказателните специално дела, трудно стигат до него. А освен това, прокуратурата има изключителни правомощия, като орган готов не само да представи на един щит на друг меч, но и като орган, който служи за започването на тежки процедури, които могат да засегнат основни права и свободи на хората. Това е, да кажем, производството по отнемане на така нареченото незаконно имущество. Достатъчно е едно лице да бъде привлечено като обвиняем, независимо дали основателно или не,
за да се започне проверката по закона за отнемането на незаконното имущество, която се точи с години. И това беше една от основните опасности, които и Конституционния съд провидя, когато разглеждаше дали е съобразен с Конституцията този закон или не. Продължителността, в която един човек е поставен не само в напрежение и проверки, но и му е запорирано имуществото и той е безпомощен. В това време наказателното производство може да завърши, може и да не завърши. Да. Трусовете колко ще продължат според вас на върха на съдебната система? Вижте, трусовете за мен са по-малкия проблем. По-големия проблем е какво е общото състояние на правосъдието. Иначе трусовете, нали си спомняте, когато из България се чуваха изстрели и загиваха какви ли не господа, които по-късно си облякоха костюмите, както се изрази един политик. Тогава премиера ни, не тогава главният секретар на МВР, господин Бойко Борисов, успокояваше обществеността, че всъщност се избиват лошите. Така че да не се страхуваме тук в тази помия, която наблюдаваме, защото става дума за бронирани коли, атентати, заплахи за убийство. Всеки се охрана, защото заместник-главният прокурор се страхува от главни. Неща, които са характерни за гангстерските войни, в тази война няма добри. Няма. Така е. Благодаря ви. Гост на Алтернативата беше Здравка Калайджиева, адвокат, правозащитник, съдия в Европейския съд по правата на човека от 2008 до 2015 година. Иначе, чули сте вероятно вече, президента Румен Радев връчи втори мандат за съставяне на правителство на Продължаваме промяната, Демократична България. Реално след записа, който пусна в петък бившия вече депутат от парламентарната група на новата коалиция Радостин Василев, преговорите с ГЕРБ бяха замразени, чуват се призиви от различни посоки, че е възможно да има редовно правителство. Към момента обаче не е ясно кога и откъде ще започне размразяването. Денков изрази надежда, че това ще се случи. Няма такова връчване обаче на мандата до този момент, или аз в годините си журналистически опит не помня такъв. Чуйте какво каза президента първо, след това продължаваме с гостя ни в студиото. Като президент и върховен главнокомандващ съм пряко ангажиран с националната сигурност и призван да браним българската държава. И тук искам да заявя, че точно заради това аз не целесообразно от моя страна да ви връча мандат при положение и след изтеклите записи и да поверя съдбата на България в ръцете на лидерите на вашата партия, след изтеклите записи и последвалите публично самопризнания. Заради торпилирането на българския суверенитет, наклеветяването и планираната чистка в службите и държавната администрация, заявката за вмешателство в изборите чрез обявяване на МВР и дискредитиране на лидерите на европейски институции и името на България. Но аз съм призван да браня Конституцията и по силата на тази Конституция, искам това да е много ясно, аз съм длъжен да връча този проучвателен мандат. Неговото оползотворяване е ваше конституционно право, но в името на запазването на остатъците от нормалност и доверие в политическата система, на съхраняване на вашето достоинство и политическа перспектива, и също така на съхраняване на имиджа на България пред нашите европейски партньори, ви призовавам да преосмислите изцяло целесъобразността от оползотворяването на този мандат, който според мен вече е изпълнен. Заповядайте.
Гост на Алтернативата сега е Иван Сотиров, политик, анализатор, председател на управителния съвет на Сдружение Достоинство, Отговорност, Морал. Здравейте. Здравейте. Президента какво направи? Каза им, върнете мандата. Празен, неизпълнен. Какво мислите за днешния случай? Не знам, това с целесъобразностите не ми стана ясно. Оползотряването на мандата е по-скоро отговорност, а не е въпрос някаква целесообразност и на ангажимент към избирателите. Сега отделен въпрос е доколко той се бавеше, че сигурно се гласува пък с руското посолство, кога и как да връчи. Това звучеше някакси като оправдание, че предоставя мандата. Разбира се, всичко това около изтеклият запис създава доста въпроси, въпреки че много от нещата аз не успях да изслушам целият запис и не съм преопит, не ми останало още време. Но дори това, което изтече, са неща, които тези политици ги съобщаваха публично за всеки, който може да разчита знаците. Някои неща ги заявиха директно. Например, Панев от Демократична България, един от тримата коалиционни партньори, каза директно, че Борисов има две алтернативи – или да ги подкрепи, или да се отиде на избори, при което той да загуби мандата и да бъде преследван от главния прокурор. Така че тези неща си ги говорят и публично и не смятат, че има някакъв проблем. Вас има ли нещо, което ви възмути в този запис? Еми, от това, което изтече? Кои са бяха ключовите? Обвинения в администрацията? Съответно, съгласуването на шефовете на службите с чужди посолства? В случая се визираше вероятно американското посолство? Сега, всички тези неща, дори по начин по който са изговорени, сега, нормално е при партньорски служби, с които действаш, особено в ситуация, в която се намираме, е хубаво, разбира се, шефовете на службите, специално тези, които работят с службите, най-малкото да бъдат уведомени партньорите за това какви хора ще бъдат предложени, избрани, разбира се, това е автономно наше решение, за да не се разбере по-сфактно, че на тези хора им няма доверие. Малко като че ги одобряват. Но нали, начина по който беше казан, mm-hmm. беше абсурден. И нещо друго, това, което изключително много дразни, че има две групи политици, едни, които непрекъснато демонстрират преданост към Русия, другите, които непрекъснато си правят реклама пред своите избиратели, като си създават някакви легенди за това, че са протежета на някои от западните лидери и така нататък. В много случаи тези неща се преувеличават и с измислица. Първо, нямам така отношение с руското посолство и но, доколкото съм работил, тук съм бил на позиция СДС, нашите западни партньори, европейски и американски, имат съвсем друга... Те първо не биха допуснали такъв разговор да се води с тях по този начин, поне който се представя. Хората са изключително етични. Ако те имат някакви претенции, те имат съвсем директни и открити начини, по които ги заявят, но никой не се прави по този начин. Първо, няма модел, при който ти да отидеш и да ходиш да се гласуваш, да разнасяш някакви кандидатури по посолство и така нататък. По-скоро един много глупав пиар, вреден, защото това действително начин, по който се направи, налива вода в мелницата на тия, които казват, че всичко тук в България са понареждани от Вашингтон, от Брюксел и така нататък. Но, вижте, аз ще ви дам пример за нещо, как се спекулира с тези неща. Спомните, че Кирил Петков в началото се рекламираше като едва ли не някакво момче на Байден, който Байден го е посочил специално, го извел пред Той да е. Да. И аз тогава се заинтересувах да видя точно как го е посочил Байден. Това беше инициативата Три морета, която бяха домакини. Тя беше под патронажа на президента Радев и Кирил Петков беше като ресорен министър. Нали, имаше други министри, но явно той е бил така като основно лице от името на правителството. И когато Байден беше включен, просто под благодари на домакините. Това беше благодари на домакините Румен Радев и Кирил Петков. Това обаче изведнъж се преекспонира и се каза специално е посочен от Байден. Значи тази схема на... Това е добър опит за промоция или лош пиар? Защото нали, тук пак в този запис се чува, че Кирил Петков специално е говорил с председателя на Европейската комисия. Не, нормално е си... По отношение на еврозоната да направят отстъпки за нас. Пак ви казвам, аз съм доста скептичен да вярвам на тези хора и поради много неща, които изговориха и вътрешен и във външен план.
По принцип отношенията са на съвсем друго равнище с западните лидери. Те са изключително предпазливи при такива контакти. Самият начин, тя ме помоли да не... Да го разтелистиката, да не казвам обаче, той го казва пред 50 души и то в онлайн формат. Но въпросът е в следното. Очевидно е, че всички наши партньори са водили разговори, да, за това имаме индикации, нали? Но те са от съвсем друго естество, при които са се опитвали да убедят и двете партии, още повече, че ние сме ситуирани в европейски семейства. Ние сме част от големите европейски партии. В крайна сметка представителите на ЕНП от България в формат ЕНП в рамките на ЕС, там сме част от едно партийно семейство и съвсем нормално тези хора си говорят като са партийци в един по-широк формат. Така че съвсем нормално е да им казват защо не го правите как, но знам менталитета на тези хора. Няма такъв натиск, за който се представя. Добре, обаче този втория мандат, виждате ли го? Възможно ли е да се размрази сега ситуацията, след като ГЕРБ замразиха преговорите? И откъде трябва да тръгнат разговорите, може би, ако се върви? Защото пък президента казва, че е дискредитиран този втория мандат. Направо да отиваме към трети. Ето президент естествено, че страда, защото той независимо от всичко, което говори, той, ако може, ще изкара целият си втори мандат със служебни правителства. Очевидно, това много му се ослажда. Има ли беше той сочен за автора на Продължаваме промяната, създателя на Продължаваме промяната? Някакси... Това беше, според мен, ситуационна сделка между два олигархични кръга, които в годините са водили битки, но след това се договаряли ситуационно. Там беше едно обединение срещу ГЕРБ по схемата ние те подкрепяме за президент, срещу това ти да ни промотираш нашите момчета, да ги сложи в правителството и да ги дигнеме, за да направят наше правителство. Обаче такива ситуационни договорки между хора, които са в диаметрално противоположни и като зависимости, като геополитическа ориентация, винаги са от ден до парне. То беше ясно още тогава, че се случат нещата. Защото сега Кирил Петков малко така искрено звучеше, нали, като човека, който се усеща, че е бил в ролята на полезен идиот, той, нали, казва, това излезна като пасаж, че как те си помислили са съвсем, че са гениални, че им потръгват нещата, пък за тях играло цялото статукво. Правили алабала с президента. Да, алабала. Но той трябва да си даде отговор, смятам, че са достатъчно разумни да си дадат отговори на въпроса как по принцип бе попаднаха те. Това е въпрос, самото им попадане в правителство е въпрос на една договорка, една схема, която се развива в годините. Значи кукловодите, хората, които стоят отзад, са едни също олигархични кръгове. Кои са тези? Говорим си непрекъснато кукловоди, кои са, няма ги, да? Не, тук не става просто. Каква е тяхната роля? Аз мразя така говорното изобщо, по принцип си ти кажа. Това всеки може да провери. Има го в медиите, публикации, дори на търсачки. Пуснете на Сдружение Глобална България. Разбира се, те нещата се промениха от тогава, но горе-долу актьорите тогава са живи, здрави, моделът е същи. Тогава се заложи вече един по-актуален модел на това, което едно време правиха в по-така група утренски вид G13, G9, спомня си ги тия групировки. Това е сдружение официално регистрирано в Софийски градски съд. Председател регистриран там е Цветелина Бориславова, която живеше с Борисов на така семейна чела, имаха общ бизнес и проекти и така. И там, като погледнете в това сдружение, кое участват, те са интересни имената. Валентин Златев, Сашо Дончев, Иво Прокопиев, Иван Кръстев и така нататък. Едър финансов това капитал, Едър енергиен капитал. Хъмпър Цумян, представители на банки. Добре, но това е едната страна, другата коя е? Не, те там се събраха, той е интересна самата тази сглобка. Защото там, като ги погледнете, това са хора, които едните са от така наречената, както се наричат помежду си, путиноиди и сурсоиди. Но бяха рамо до рамо да сглобяват един проект. Те бяха в основата на промотирането на Борисов и като кмет на София, след това и като министър-председател. И си поделиха правителството му и се изпокараха, защото не можаха там да разделят сферите на влияние. Ама сега каква роля играят? Имат ли тази роля? Прегрупираха се. Между другото, се прегрупираха методите, технологията по промотиране. Спомнете си Борисов как стана. Първо го лансирах като главен секретар, тогава започна една голяма кампания да го помпа. Той беше навсякъде, се появяваше при всяка ситуация, направиха му реклама, след това стана кмет на София, след това си направи партия. Христо Иванов беше по същия начин проектиран.
Става министър, героична легенда напуска, защото след години и нещо разбрал, че няма как да направи съдебната реформа с Цацаров, защото нека да си припомня, той го каза при Цветанка Ризова. Аз, мен не са ми необходими такива записи и всеки, който следи нещата, защото тези неща те сами си ги казват. Те са достатъчно така непринудени да ги казват и публично. Той още имаше така някаква остатъчна лоялност към Борисов, защото допреди няколко дни Борисов му е бил началник, нали, в правителството. Като си хвърли оставката при Цветанка Ризова, той казва: ами ако бъда честен, Борисов ми каза, че трябва всички действия по съдебната реформа да ги съгласувам с Цацаров. Спомнете си, че тогава 2013-та протестите бяха Цацаров, Пеевски и така нататък. Той беше демонизиран, както сега Гешев. Добре, изведнъж да, той му трябва година и половина, за да разбере, че няма как с Цацаров да съгласува реформата, няма как се получат исторически компромиси с ДПС и така нататък. Сега погледнете и сега какво се предлага. Това има в програмата на ППДБ за съдебна реформа, една от конституционните опции, да се създаде адвокатска прокурорска колегия, която да се определя от парламент. Че това е още по-лошо от всичко, което беше до сега, защото по някакъв начин се официализира. Но в крайна сметка работата на прокуратурата, освен общо наказателните престъпления, конституционният монопол на прокуратурата е върху престъпленията от общ характер. Това са всички престъпления на политици, на публични фигури. Еми ако партиите в парламента заедно и по-отделно виждаме как те непрекъснато се договарят по тия теми, включително си правят някакви комисии уж да си пазят имунитетите, представете ли си, ако вече официално прокуратурата, те и сега го правят, но по по-сложният начин, те искат вече да легализират това, парламента да контролира главния прокурор, което означава, че върху никоя партия, никоя партийна фигура, дори от опозицията, защото те имат възможност да се блокират, в тия квот няма да може да прокурора да повдигне обвинение. Аз искам само да припомня Кьовеши, да, която така тези прогресивни сили, които са все големи реформатори, бяха поканили в България преди години. Един свидетел от срещата с нея, на който разчитаме, това може да се провери, защото те не дадоха гласност на това, което им казва Кьовеши. Когато те питат за съдебната реформа, нали, тяхната идея прокурор да се отчита пред парламента, тя им казва, че ние точно срещу това сме се борили. Аз отказах по всякакъв начин парламента да ме контролира, защото аз как ще повдигам обвинение срещу политиците, ако парламента ме контролира. Но всичко става не с конституцията. Те бягат. Това е оправдание, сапун за измиване на ръцете или търсене на модус да се вкара и ДПС във властта. С закона за съдебната власт, с промени в НПК и НК, може много радикално да се промени прокуратурата, защото конституцията дава две съвсем общи функции, които са закона, могат да... Цялата власт на главния прокурор е дадена с закона и с допълнителните няколко реформи и изменения, които направих в закона за съдебната власт, административната централизация на прокуратурата. Спокойно има предложение, дори гледам, че го има в програмата на Демократична България, там и другите, да се направят обжалваеми отказите за престъпления от общ характер, за публичните престъпления, не за всички, защото действително ще стане ако всеки почне да жалва отказите на прокуратурата за обвинение. Има всякакви хора, включително с ментални увреждания. Но въпросът е, че може спокойно да се реши, че всеки акт, включително и надзора по законност на главния прокурор, да бъде редуциран до това, ако окръжен или районен прокурор откаже да повдигне обвинение, защото това е един от механизмите, да, при които прокуратурата да може висшестоящата прокуратура да го отнесе пред съда. Но навсякъде само всичко да отива пред съда, това ще отнеме всяка възможност на прокуратурата да своеволничи. Хубаво е това, което каза госпожа Каледиева. Ние имаме добра практика до военна. Кажете, втория мандат трябва ли бъде оползотворен? Трябва ли ГЕРБ и Продължаваме промяната, Демократична България да се съберат и да се разберат? Към нови избори? Въпреки всичко, което изговориха и се случи, това с всичките госпожи, това е единственото, което ще реши основните проблеми, които стоят пред държавата. Иначе влизаме в много по-тежко. А може ли след като си няма доверие? Вижда се, че няма. Не, но те вътре в самите партии, коалиции си няма доверие. Ма това е... Тук те не са се събрали да се харесват, да се обичат, да си имат доверие, да си изпълнят ангажиментите към избирателите. Аз от самото начало пледирам, че и ГЕРБ, и Продължаваме промяната, ДБ, и СДС и така нататък имат ангажимента към тия 1 милион и 300 хиляди избиратели,
които сигурно всеки е гласувал срещу други или някой да бъде изчегъртен и така нататък, но основно тези хора, позитивното, което обединяващото, са гласували за това България да има ясно евроатлантическо позициониране в тази геополитическа ситуация. Виждаме какво е поведението и на Радев, и на правителството, и по въпроса за Украина и така нататък, да се опитат да реализират една политика за финансова стабилизация. Нещо, което за някои хора може би е дотално, за мен е съществено, да се махнат най-накрая тия срамни паметници, защото те водят след себе си. Това е символно. Докато не се премахне паметника на Съветската армия и всички тези унизителни паметници на чуждата окупация, ние няма да имаме знак, че нашият политически елит се е еманципирал, защото това е много знаково. За 33 години факт е, че толкова правителства никой не посмя. Това не е работа на кмет. Това не е работа на кмет. Че ще се справи. Психологически е този момент. Нека да пречупа тази граница, защото си спомням, че дори Костов в едно интервю каза, ами оплашихме се от Руската федерация. Значи, докато не престанеме да се плашим от Руската федерация, пък сега Путин е много по-страшен от Руската федерация, тогава се пак бяха малко по-либерални. Въпреки че Русия винаги си имала една политика, независимо дали е Елцин, Горбачов и така нататък, под повърхността винаги службите и елитът и олигархията си води една крайно националистическа антибългарска политика, защото те от Екатерина Велика винаги се смятали, че ние тук трябва да бъдем една територия, така просто един коридор за пробиви. Дълга и тази тема. Да, дълги, да. Много теми са, но са важни тези неща. Трябва да се въде една финансова стабилност. Знам, че тези партии много обичат да раздават и да харчат и ако могат да направят от 20 на 40 министерства, но ние можем да направим 13 министерства. Ако искат да се борят с корупцията, трябва да редуцират свръхдържавата. А те искат ли? Кое е повече? Борбата за власт, са министерски кресла или борбата за... Ами ако искат за... да покажат, че искат качествена промяна, сега видяхме ги ените и другите, видяхме, че всеки иска да преразпредели и ГЕРБ и тези за по-малко време, но видяхме, че се опитат за по-малко месеци да компенсират това, което другите за 12 години правеха. За мен е ясно, аз нямам някакво доверие или симпатии, не съм гласувал за нито едната, нито другата политическа сила, но толкова доколкото съм се чувствам част от демократичната общност, от евроатлантическата общност, хора, които искат България да бъде модерна, европейска, свободна държава, не някаква руска губерния. Тези хора имат дълг, национален дълг да направят тая коалиция, да се опитат да превъзмогнат, ако искат да оцелее, да не ги изритат след това с камъните от парламента, защото и такова нещо се случва в България, да седнат и да направят една... Корупцията идва от преразпределенето на порциите, както казваше Доган, във властта. Да намалят тия държавни агенции, бордове, хранилки. Проверете всяка година държавната администрация, всеки се кълне, независимо дали е ляв или десен, че ще намали тази бюрокрация, тази администрация. И тук не става просто за администрацията, в които работят квалифицирани хора, а че има едни партийни хранилки, където се водят калинките и те са абсолютно излишни. Да остават само хората, които са професионалисти, да работят, цялата тази клиентела, която всеки идва и че гърта да си докара своите калинки. Ако се махне, държавата ще улекне да корупцията. Да, благодаря ви. Иван Сотиров, гост на Алтернативата. А на фона на всички политически съдебни сюжети вървят и други, на които се обръща доста по-малко внимание, но които са безкрайно важни. Поглед към здравеопазването в следващите минути. Проблемите там са всекидневни. Днес стана ясно, че млада жена е починала в болница в Пловдив. Майка й обаче излезе с обвинение, че не е имало медицинско лице и не е оказана адекватна помощ. Подобни обвинения имаше и за казус в Русе. Миналата седмица стана ясно, че Евелина Маринова е починала ден след раждането на второто си дете. Първоначалната версия за смъртта е била дробна емболия. След протест, изпълнителната агенция медицински одит се самосезира и започна проверка по случая. Информация има и, че прокуратурата също прави проверка. Детето е добре, вчера беше изписано. Съпругът на починалата жена обаче имаше обвинение за това, че не е имал кой да й обърне внимание. По темата ще говорим с Надежда Цакулова. Тя е гост в студиото на Алтернативата, журналист, следи темата. Доскоро беше и част от екипа на Българския хелзински комитет, така че има поглед и от другата страна. Здравей! Здравей, благодаря за поканата. И така, първо въпросителните около случая в Русе, какви са за теб? Въпросителните около случая в Русе са много, но аз ще си позволя да ги спастя, защото много въпроси се изсипаха от страна на най-близките, което е най-нормалното нещо. Нормално е тези хората да търсят отговори.
Но, за съжаление, в системата, в която всички ние съществуваме и търсим помощ, когато ни е най-тежко, т.е. когато имаме нужда от медицинска грижа, когато започнем да поставяме конкретните въпроси по един конкретен казус, рискуваме да навлезем в търсене на персонална вина и лов на вещици, което според мен по-скоро пречи, отколкото помага да свети голямата картина. Да, и по същество ти беше написала една статия за това, кой има интерес, да не знаем кои, колко са мъртвите родилки. Има ли някой интерес от това? Откъде започва? Мен, ако питате, никой няма интерес, но да се върнем една крачка назад. Всъщност всичко започна през 2020 година, когато в процеса на събиране на данни за годишния доклад за правата на човека на Българския хелзински комитет, установихме случайно, че данните, които получаваме от различни институции относно броя на жените, починали в периода на бременността, раждането и 42 дни след това, което е дефиницията на международните организации за майчина смъртност, е различен. Националната здравноосигурителна каса подава данни за 7 случая, Изпълнителна агенция Медицински надзор е проверявала 6 такива случая, а пък Националния статистически институт обяви нулева майчина смъртност за 2019 година. Постфактум беше поръчан един доклад от Националната здравноосигурителна каса, който установи 8 случая за годината. И това разминаване защо? Откъде идва? Това разминаване се дължи на начина, по който се администрира българската здравна система. Има няколко възможни причини. Аз съм си извадила един скриншот от този доклад, който споменах. Затова се извинявам, че ще използвам телефона си. За да цитирам точно. Значи експертите казват, че една от възможните причини е, когато пациентките се превеждат от родилното отделение в друго отделение, когато са направили някакво осложнение, се открива нова история на заболяването, пуска се нова клинична пътека и по този начин всъщност не се отчита техния статус на току-що родили. Друг проблем, който всъщност беше идентифициран още след първия сигнал, който подадохме в началото на 2020 година, беше посочен от тогавашния директор на Националния център по обществено здраве и анализи, доцент Христо Хинков, който в писмото си към тогавашния заместник министър на здравеопазването Бойко Пенков пише, че вероятно съобщенията за смърт и смъртните актове не се попълват коректно, така че НСИ да може да отчете, че става дума за майчина смъртност. Това са все административни, бюрократични въпроси. Те водят след себе си обаче един много пряк, небюрократичен резултат. И той е, че системата не може да отчете, че в родилната грижа има сериозен проблем. А какъв е той според теб? Той са много вероятно, абсолютно. Да, в смисъл всеки един, който... Той не е един. Между другото, през 2021 година официално България стана държавата в Европейския съюз с най-висока детска смъртност. Тоест, ние имаме една сложна верига, свързваща майчиното и детското здравеопазване, която се проваля и която води до там, че българските майки и българските деца са в най-висок риск да загинат спрямо всички свои сънародници в Европейския съюз. И проблемите са комплексни и са свързани на първо място, откакто най-генерален проблем с липсата на добри практики, на стандарти за добри практики, на протоколи за работа, както щете да ги наречете като административна единица. Но днес си говорих с доктор Александър Симичиев по темата и той каза, трябва ни един документ, в който да пише правиш първо, второ, трето, пето. Това ни трябва. Това са насоки, правила за работа, които съществуват във всички добре функциониращи здравни системи в света и в Европа. Системи, които се базират на наука и на доказателства и където медицината не е изкуство и не се работи по интуиция, както се говори често у нас,
където се работи на база научни доказателства, доказано добри практики. И това чуя се са, това, да. Ако някакви хора седнат и го напишат първо, второ, трето, дали ще реши проблема. В днешния случай с жената 27-годишната, която е починала в Пловдив, и в случай от миналата седмица, беше изтъкван аргумент, медицинската сестра спи, няма кой, санитарката се опитва да помогне. Ами аз затова казах, че проблема е комплексен и е много голям, защото да, абсолютно си права, че написването на правилата на хартия няма да то реши проблема. То сигурно има нещо някъде написано. Това, което е написано специално в сферата на родилната грижа, тъй като там следя документите, е абсолютно скандално. Но проблема по-скоро е в това до каква степен работещите в българската здравна система вярват в работата по правила, в състояние са да ги прилагат и самата система ги стимулира да работят по този начин. Затова казваме, че проблема е системен, защото той е свързан с недостига на персонал, свързан е с неглижирането на професията на акушерката като специалиста, който отговаря за нормалната бременност и нормалното раждане. Свързан е с много ниското ниво на здравно и сексуално образование на семействата и факта, че те в много ниска степен разбират какво е добро за тях, когато решат да станат родители и са много податливи на изкривяванията на нашата здравна система. Свързан е с това, че ражданията са се превърнали в един много доходоносен бизнес и хората, които управляват системата на родилната грижа, нямат никакъв интерес да я променят. Проблемите са много и изискват... Между другото, да, да. Понеже споменах, че има проверки, проверки има след всяка една смърт, след всеки един случай. Какво става с тези проверки, с родилките, които са починали? Ясно ли? Излиза ли информация? Знае ли се? Мога да дам един пример тук. Първо ще започнем с проверките на Изпълнителна агенция медицински одит. Медицински надзор, които трябва да се провеждат след всеки такъв случай. Те най-често излизат с препоръки за административни наказания, които не водят до нищо. Също така мога да дам за пример смъртта на една млада родилка през 2019 година, в края на 2019 година. Изключително подобен случай на този в Русе. Млада жена, второ секцио, събужда се след секциото, вижда си бебето, 12 часа по-късно се обаждат на близките и казват, ами тя почина. От тогава насам са минали 3 години и половина. Днес се чух с бащата на починалата родилка, който каза, аз настръхнах, когато гледах репортажа от Русе, защото на нас ни се случи същото и вече трета година ние не можем да се здобием с тройната медицинска експертиза, която прокуратурата уж възложи по нашия случай. И делото ни не е влязло в съда. А защо? Хубав въпрос. Може би трябва да го зададем на прокуратурата. Не мога да отговоря защо. Но ето имаме проверки, имаме някакви резултати от тях. За системата е важно тези проверки да завършват с анализ, а не с саморазправа с някой, който може би е заспал на смяна, защото е работил 36 часа. Трябва да се анализира какво не се е случило както трябва, как то може да бъде променено в системен порядък, така че да не се стига до такива случаи или да се минимизират рисковете. Защото, например, нали, говори се, не е доказано, обаче най-вероятната причина за смъртта на родилката от Рус е белодробна тромбоемболия. Окей, да, възможно е при родилки се случват такива неща. Само че рядко се говори за това, че когато раждането се извърши чрез цезарово сечение, риска е много по-голям, отколкото когато се случи по нормален път. Рядко се говори за това, че в България вече повече от половината жени раждат чрез цезарово сечение, чрез което рисковете за тяхното здраве се увеличават многократно. Казва, че те искат. Доброволно искат. А на колко от тях се обяснява какъв риск поемат, когато искат? По-удобно било. В 10 часа си запишеш час за раждане. Аз съм сигурна, че е по-удобно, защото знам какво представлява другата алтернатива, нормалното раждане. И да, сигурно
цезаровото сечение е по-удобно, но аз дълбоко вярвам в здравия разум на жените и на техните семейства и съм абсолютно убедена, че ако разговора за качеството на родилната грижа и за това, кое е добро и безопасно за нас, се води по правилния начин, жените няма да избират с лекота цезаровото сечение. Има и нещо друго, че една от важните причини да се подхожда с такава лекота към тази тежка коремна операция с всички нейни рискове е състоянието на нормалното раждане като здравна грижа, която се оказва по време на едно нормално раждане. Жените се страхуват от това какво може да им се случи, ако влязат да раждат нормално. И затова предпочитат предвидимостта на операцията. Добре, много въпроси постави, обаче ние сме в една тежка политическа криза. Здравните ни министри се сменят, независимо дали са от служебни кабинети, те и при редовни правителства се сменят много често. Поне до сега беше така. Надежда някаква? Не знам, аз искрено се надявам, че някога на някого в тази държава здравеопазването и изобщо сферите, които са свързани пряко с нашия живот, като здравеопазване, социални политики, образование, ще му станат приоритет. И дълбоко вярвам, че всъщност политическото представителство има значение, защото аз съм подавала сигналите за проблема с отчитането на майчината смъртност към всеки един здравен министър, който е заемал тази позиция от началото на 2020 година до момента. Това са четири различни здравни министри и само един екип откликна адекватно и... Който е? Екипа на професор Сербезова, който възложи доклад на Националния център по обществено здраве и анализи, който доклад трябваше да анализира защо се получават тези грешки, къде са пропуските в системата и да даде препоръки по какъв начин да бъдат отстранени. В края на миналия месец поискахме този доклад заедно с колегите от Националната мрежа за децата по закона за достъп до обществена информация и Министерството на здравеопазването ни отговори лаконично, да, има такъв доклад. Без да го предостави. Без да го предостави, тъй като... То би могло да се обжава, според мен, или? Да, би могло, изтървахме срока, за съжаление, само че аз пуснах ново искане по СДОИ и след като срока изтече, ако получа отново същия отговор, този път вече имам контакт с адвокат и готовност да обжалваме решението. Добре, чакаме да видим какво ще се промени. Първо да видим кой ще е новия ни здравен министър, ако имаме такъв. Да, аз, както казах, възлагам надежди, защото, за съжаление, тъй като в България системите не работят на собствен ход, хората имат значение. Благодаря. Надежда Цекулова, това е финалът на Алтернативата. Благодаря за доверието, за подкрепата, която ни оказвате на Алтернативата БГ. Предаването се излъчва с помощта на вашите дарения. Не ни пропускайте и в сряда. Водещ е Калин Манолов. Медиите, по които може да ни следите, ги знаете. ETV, TV Стара Загора, Дарик Радио. Разбира се, през цялата седмица може да ни пишете на Facebook страницата на Алтернативата. Приятна вечер!